средство, за да предпазим устната кухина на нашите деца от вируси. Здравейте! Това е Aloe First. Туго. Става за рани, варицела и за окапване от комари. Докато ти говориш, аз зад гърба ще така. Чукай, айде почвам да е. О, не, много е зле. В момента отново ни атакуват вируси. Тофич не е лесно да се снима пред камера. В момента отново ни атакуват вируси. Какво да предприемем? Алоe? Няма да мога да го направя. В момента отново започва да ни атакува вирусна вълна. Представям си някаква смешка. Айде, давай. Отново ни атакува вирусна вълна. Какво да предприемем? Как да използваме Aloe First? Айде! Не мога бе, човек. Но обаче не мога да се успокоя просто. Давай. Отново започват да ни атакуват вируси. Как да използваме Aloe First? Ето как. Сега ще ви демонстрираме нагледно. Aloe First използваме последния начин. В нашата устна кухина имаме лигавица. С пръскащата част впръскваме няколко пъти. Това е елементарно. Използваме го, когато нашите деца тръгват сутрин на детска градина, на училище или когато се връщат. Или когато тръгват и когато се връщат едновременно. Така ние ще